Ваш бас весели за вариантите контратаки. Една, мисля, че е много ефективен вариант. Много хора тръгват вляв десен инстинктивно. Просто масно да работят. Какво мога да направите? Виждате, че той да... Знаете, че той ще работи ляв десен. С вашата ляна сваляте надолу. От тук, от коланите връщате тази ляв десен. Хоп, бам! Пак. Бутете му ръката, за да не мога да я прибере. Бутете надолу ръката. От коланите са на него десен. Круше, крос, както искате го наречете, важното от тук е да мога да мине през вашата, през неговата ръка. И от тук вече мога да продължите седят. Бам, апъркът, локик. Значи различно да ви се къде има ръка, може тук да е, може тук да е. Продължението е различно. Много е. Те, така или иначе, повечето хора, като пускат лява десен и лявата им е долу, дори да не е бутните, ще влезе. Но ако си помогнете още, да, хубаво да е бутните надолу. Буташ и изтепиш. Почти никакъв шанс да я прибере на време. Десни ще влезе. Той влиза навътре, като прави ляв десен. Вие влизате с него, десни ще се получи много път. Влезе ли десни от там? Да, да вече всичко ще стане. Десен, челен дроп, лоу. Поработете. Веднъж един, веднъж други. Нормално.